Повечето хора никога не влизат в страхотна форма и здраве, защото нямат достатъчно време да се хранят здравословно. Но какво ти кажа, че има нов и различен метод на хранене, с който можеш да постигнеш тялото и здравето на мечтите си само с няколко минути на ден. И да, освен това ще можеш да ядеш много и то вкусна храна ежедневно. Точно по този начин през последните 11 години успях да помогна на стотици супер заети хора да влязат в страхотна форма и здраве. Затова гледай внимателно, води си записки и да започваме. Стъпка номер 1. Пропусни закуска. Нека ти кажа истината. Закуската не е най-важното хранене за деня. Тази лъжа е била създадена преди години от хранителната индустрия, за да може да продава повече здравословни закуски. Истината е, че закуската е била най-важното хранене за деня преди 100 години, когато всички са били фермери и са работили по 12 часа физическа работа под слънцето цял ден. В днешно време, когато стоим в офиса на компютъра и не извършваме никъде близо до тази физическа активност, закуската изобщо не е толкова важна. И на всичкото отгоре, тя ни коста страшно много време да пазаруваме за нея, да мислим какво ще си изготвим, да го сготвим, после да мием чиниите и да бързаме за работа, защото закъсняваме. В повечето случаи знам, че хората просто гледат да натъпчат нещо в устата си сутрин, просто за да са закусвали преди да отидат на работа. Но какво ти кажа, че е много по-умно да я пропуснеш? Защото първо това ще спести много време и усилия, и второ, научно доказано е, че повечето хора харесват повече да имат по-малко хранения на ден, но тези хранения да са по-големи. Тоест, вместо да ядеш на закуска, обяд и вечеря по-малки хранения, ти можеш да пропуснеш закуска и на обяд и вечеря да ядеш като цар. Точно това правя аз и много от моите заети клиенти. Но няма ли да си супер гладен, докато стане време за първото ти хранене, т.е. обяд? Ами не, защото ще пиеш колкото си искаш вода, винаги когато усетиш глад. Това ще запълни стомаха ти, което ще изпрати сигнали от стомаха към мозъка ти, че ти не си гладен. И на всичко отгоре може да си пиеш колкото си искаш кафе или чай, но вместо да слагаш мляко, мед, захар, сметана и така нататък, които добавят доста калории и могат да предотвратят изгарянето ти на мазнини. И можеш да използваш натурални подсудители без никакви калории, като например стевия или еритритол, които на вкус са точно като захар, напълно безвредни са и ще ти помогне да се засвищаш, докато стане време за първото ти хранене от деня. А ако искаш да изгаряш мазнините, докато ядеш супер вкусна, бърза и лесна за приготвяне храна, съм ти приготвил безплатни рецепти, които можеш да си вземеш веднага от линка в коментарите под това видео. Стъпка номер 2. Яж дюнер за обяд. Знам, че звучи отгачено, но какво ако ти кажа, че дюнерът всъщност може да бъде една много здравословна храна за отслабване. Но просто трябва да направиш няколко леки промени. Първо е задължително да си избираш пилешки дюнер, просто защото пилешкото месо и то точно от гърдите е по-ниско калорично от останалите, както и най-високо протеиновата храна на света за 100 грама. Освен това, дюнерът има и много зеленчуци вътре, които имат много витамини и минерали. На всичко отгоре в дюнерите има и картофи, а картофите са научно доказано най-засищащата храна на света. И естествено има и питка, която има въглехидрати. И спокойно въглехидратите няма да те направят дебел. Всъщност въглехидратите са изключително важни, защото те ни дават енергия за тренировка. Ако искаш да изградиш стегнато и красиво тяло, а не просто по-малко и отпуснато тяло, трябва и да тренираш поне няколко минути на седмица, докато отслабваш. Добре, но тук е много важно да ти кажа, че ако искаш да ядеш дюнер всеки ден и да отслабваш, трябва да го ядеш без сос. Защо? Защото сосовете са изключително висококалорични и почти не запълват стомаха ни. Тоест ние можем да изядем прекалено много калории, без да усетим никаква разлика. И знам какво си мислиш. Аз да не съм луд, да ям дюнер без сос, дюнерджията ще ми се подиграва. Нека ти кажа нещо. Почти всички дюнерджии на мен ми се подиграват, когато им кажа, че искам да ям без сос. Но мен това не ме интересува, защото знам, че си хапна вкусния дюнер, докато си изгарям мазнините в същото време. И кой накрая ще е прецакан? Ами не аз. Другото, което трябва да ти кажа е, че ако си мислиш, че сосът е това, което прави дюнерът вкусен, ами яш си само сос. В смисъл, остави вкусното пилешко месо, остави вкусните картофи, остави вкусните зеленчуци, остави вкусната питка
Просто си вземи една кутийка с сос и си го сърбай с лъжицата, като е толкова вкусен. Виж, знам, че е супер жестоко да ти казвам да си ядеш дюнера без сос, но какво би избрал ти? Да изгараш мазнините, да постигнеш тялото и здравето на мечтите си, докато ядеш супер вкусен дюнер всеки ден, или да си ядеш дюнера с сос, докато ти капе върху шкембенцето. Аз знам какво бих избрал и знам какво избирам от години. Изборът си е твой, просто това е моят съвет към теб. И разбира се, не е нужно да ядеш само дюнери всеки ден. Винаги можеш да разнообразиш с друга вкусна, високопротеинова храна, като например любимата ти пържола с варени картофи и салата. Ако искаш не само да изгориш мазнините, но и да изградиш едно красиво и стегнато тяло, съм ти приготвил тренировъчна програма за вкъщи и за залата. Преди се продаваха за по 200 лева, но сега ти ги давам напълно безплатно веднага от линка в коментарите под това видео. Стъпка номер 3. Яш фитнес следобедна закуска. Какво е това? Може да бъде протеинов бар, протеинов пудинг, протеинов шейк. Всичко, което е протеиново, няма никакво значение. Защо трябва да ги ядем? Защото те са нискокалорични, високопротеинови, ще ни помогнат да поддържаме или дори увеличим мускулната си маса, докато изгаряме мазнините. На всичко отгоре това ще ни държи сити за много по-дълго време в сравнение ако просто изядем една вафла. И третото, те са супер вкусни. И вместо да унищожим една кутия с бисквити за следобедна закуска, ние можем да изядем едно такова барче, шейкче или пудинг, да заситим глада си за сладко и в същото време да не пречим на прогресия, напротив, да прогресираме още по-бързо. И знам, че сега ще има сертифицирани учени от Харвард долу в коментарите, където ще кажат, че протеиновите барчета, шейкове и така нататък са вредни. Първо, те не са вредни, даже са си много полезни и вече стотици проучвания са го доказали, защото протеинът се създава от течната част на млякото след създаване на кашкавал и сирене. Просто се слага в прахова форма, за да се задържи по-дълго. И второ, не са бъкани с соев протеин, както някои разбирачи казват, а са си бъкани с суроватъчен протеин от мляко. Разбира се, има и веган протеинови десерти, които са с соев протеин. Но проучването отдавна са доказали, че соевият протеин изобщо не е вреден, не ти намалява тестостерона и такива глупости. Всъщност е един от най-ефективните протеинови източници. А освен протеиновия десерт, искам да ядеш по два от любимите си плода, защото те ще те заситят допълнително, ще заситят глада ти за сладко още повече и ще ли дадат още витамини и минерали. Стъпка номер 4 е вечеря за шампиони. Това представлява 200 грама чисто месо, като пържола, филе, риба, шунка и така нататък, заедно с 200 грама картофи, ориз или 2 филийки хляб, ако си жена, половината на тези въглехидрати. И заедно с салата или любимите ти зеленчуци с една чайна лъжица зехтин и щипка сол. Зеленчуци ще дадат още витамини и минерали, които първо ще подобрят мускулно-протеиновия синтез, ще направят запазването и изграждането на мускулна маса още по-лесно и ефективно. И второ, тези витамини и минерали са научно доказани, че ще помогнат да живееш до 13 години по-дълго и да старееш много по-бавно. Страхотно знам. Зехтината пък ще ти даде полезни мазнини, които ще спомогнат хормоналния ти баланс. Това хранене няма да ти отнема повече от 10-15 минути на ден. Стъпка номер 5. Десерт за шампиони. Тук може да бъде всичко като протеинов пудинг, скир с вкус по избор или моето любимо неовкусен скир с 30-40 грама черен шоколад. Скирът е супер нискокалоричен, но високопротеинов и в комбинация с черния шоколад ще имаш още повече полезни мазнини за хормоналния баланс. В същото време ще си хапваш супер вкусна храна. А пък ако си ял повече калории през деня и искаш възможно най-ниско калоричния десерт, 250 грама скир с стевия или еритритол. Това са натуралните подсладители без никакви калории, които казах по-рано. Това ще превърне скира в едно сладко пудингче. Добре, приложи нещата от това видео, ще започнеш да гориш мазнините, дори да нямаш никакво време. Но всичко това е напълно безполезно, ако правиш 5 грешки, които за съжаление повечето хора правят
Точно заради това никога не успяват да изгорят мазнините. Това, ако искаш да научиш кои са тези грешки и как да ги поправиш веднага, гледай това видео сега.